Добър вечер и с прогнозата за времето. През нощта и утре сутринта потечението на река Дунав и в горно-тракийската низина ще е мъгливо. Още преди обед видимостта ще се подобри и последната неделя на тази година ще ни предложи предимно слънчево време. По-трайни ще бъдат мъглите над северо-западна България. Ще духа слаб вятър с посока северо-исток. Минималните температури ще бъдат от минус 2 до плюс 3 градуса. През деня отново ще е топло и термометрите ще отчитат от 8 до 13 градуса, в Петрич и Сандански по-високи до 14-15 градуса. Заради по-трайните мъгли, по-ниски ще са температурите в северо-западните райони между 3 и 7 градуса. Над планините ще бъде предимно слънчево, ще духат слаби, а по високите части умерени ветрове със скорост до 25 км в час. На Банско температурата ще бъде 8 градуса, а снежната покривка е с дебелина между 0 и 30 см. На Боровец температурата ще бъде 6 градуса, а от пистите са отворени Мартинови бараки и Поп Ангелов. На Пампорово температурата ще бъде 7 градуса, всички писти са отворени. На Чепеларе работи Мечичал, а температурата утре ще бъде 8 градуса. На Витоша температурата ще бъде 4 градуса, Витошко-Лале работи. Ето какво време ни очаква през следващите няколко дни. В понеделник ще има средни и високи облаци, но те няма да нарушат слънчевия характер на времето. Ще започне постепенно понижение на температурите и във вторник максималните ще бъдат между 5 и 10 градуса. Тогава ще бъде и облачно. В първия ден на новата 2014 година в равнините ще прерамява, а в планините ще превали слаб сняг. Максималните температури ще бъдат между 4 и 9 градуса. В четвъртък облаците ще се разкъсват и намаляват и след обед слънцето ще ни се покаже. С тази снимка от Велико Търново завършваме прогнозата тази вечер. Ако и вие имате интересни снимки или видеа, може да ги качвате на нашия интернет сайт tv7.bg. Сега следват кратките новини. От мен хубава и спокойна вечер.